Добре дошли отново в нашото студио. Проектът за въвеждането на така наречения безусловен базов доход бе лансиран в ефира на TV7 от група младежи. Идеята е на всеки български гражданин да се гарантират минимални средства за месечна издръжка, с които той да покрива своите елементарни нужди. Парите няма да се дават на ръка, а ще се превеждат по банков път в специални карти. Средствата ще могат да бъдат разходвани само за храна, комунални сметки, здравеопазване и образование. Разчетите показват, че при сегашното равнище на икономиката държавата може да осигурява по 200 лева на човек. При нас в момента са авторите на идеята. С тях ще поговорим обаче след минути, тъй като тя възбуди доста усилено обществения интерес. Има ли бъдеще в нея и защо какво се крие зад всичко това? Икономисти ще ни консултират също така. Казахме безусловния базов доход. Дали е лява утопия или интересна икономическа идея? Колю Парамов, икономически експерт е при нас. Тук сте Иван Андонов и Йордан Йорданов. Добро утро и на трима. Добро утро. Така. От сутринта само да кажа, че хората започнаха да звънят и да задават въпроси относно вашата инициатива. Вчера чухме за идеята в общи линии, сега малко в детайли да влезем. Да, и днес прочетох някакви неща и във вестниците като реакция на това, което сте казали. В общи линии общото мнение е, че това е някаква лека утопия и е твърде невъзможно да се осъществи. Дайте ни няколко схеми, по които това би могло да стане. Защото звучи много хубаво. Всеки да взима по 200 лева на месец. Хората, които говорят за утопия, е добре първо да се запознаят подробно с проекта. Така. Ние не говорим за никакви утопии. Въобще такива словесни еквилибристики като ляво и дясно при нас не съществуват. Ние предлагаме една реална нова система. Това е една нова система за функциониране на държавността. Нова социална система, която решава всички въпроси, без да изземва от едни да дава на други. И трето, тоест, това е една обобщена система. Ние трябва да влезем в по-големи подробности, за да я представим на хората. Какво е новото при тази система? Че при нея ни предоставим безусловен базов доход, не минимален, а базов доход на всеки един гражданин, като тази сума не достига за покриване на всичките му нужди. Тоест, ние стимулираме активността на гражданите, като залагаме на свободната пазарна икономика. Да, дайте конкретно. Конкретно. Безусловен базов доход представлява доходът... Разкажете в детайли. Детайли. Безусловен базов доход представлява косвените данъци, които събира нашата държава от акцизи и от данък добавена стойност, да се връщат на гражданите. Защо? Защо го правим това нещо? Целта е да се стимулира икономически нашето население, като идеята е тук да не се подпомагат само частично определени социални групи. Идеята не е държавата субективно да взема едни ресурси, които да ги връща според своята лична преценка, а идеята е тук да се даде една свобода на гражданите сами да преценяват за какво да ги разходват тези средства. Тоест, част от социалните разходи, които и сега разпределя бюджета, се спират, защото те става при покриване с безусловния базов доход. Значи ние тук трябва да говорим за цялостната икономическа философия на нашата страна. Не, оставете и цялостната икономическа философия. Трябва да бъдем много конкретни, за да разберат хората какво предлагат. Значи, за да бъдем конкретни, идеята е, че тук няма нито една социална група, която да е ощетена. Бизнесът има най-ниските от най-ниските данъци. Просто откъде ще вземат парите? Вие много хубаво ги говорите тия неща. Да. Обаче, откъде ще вземат парите? Както колегата каза, от ДДС-то и акцизите. Така. В момента се злоупотребява много с цялата тази система. И идеята на проекта е, че ние запушваме всичките тези дупки, от които до сега се е злоупотребявало и изграждаме една нова социална система. Как точно парите ги има дупки? И винаги ще ги има. Значи винаги ще има някакво потребление. Затова винаги ще има ДДС и акцизи. Така, тази нова социална система, точно това е, че ще има равноправност, равнопоставеност между хората. Така. Това е което е брилянтното в идеята. Нали? Всички искаме да взимаме по-равно. Това е възможно ли, господин Парамов? Гледам, че леко се усмихвате, може би иронично. Не. Няма място за иронизъм. Тук тези неща са много сериозни, защото в крайна сметка става въпрос за живот и за оцеляване. Така. Значи аз твърдя отдавна, че от времето на Милен Велчев от 2001 година имаме изгрешена доходна матрица, изгрешена доходна политика. И тази доходна политика докара до голямата бедност в България. Конкретно, на база на това условие ще започна да се раждат всякакъв вид идеи и подобни условия, които при всички положения ще търсят изход от създалата се ситуация. Така. Въпросът е този проект до каква степен е обвързан с бюджет и дали
съставянето на бюджета като практика в последните 23 години, защото аз съм участвал в ранните години, примерно 92, 3, 4 година, съм участвал в изграждането на бюджета. Последствие наблюдавам по какъв начин изгражда бюджет. Така че факта бюджет, действителност, възможности и предпроектна схема по отношение на реализация на един нов тип модел на отношение към финансирането на доходите на хората, не е за пренебрегване. Въпросът е по какъв начин ще бъде преизчислен този проект, по какъв начин ще се моделира и дали типичната политическа същност или политиканстването, което до сега ставаше в отделните партийни централи, ще издържи на това темпо. Добре, аз пак ви предлагам да се съсредоточим върху числа и цифри. Казвате 200 лева на човек. За всеки пълнолетен гражданин, нали така? Да. Приемаме ли, че в момента има около 6 милиона пълнолетни граждани на нашата страна, които би трябвало да могат да имат право да гласуват? Нали? Оттам вада тая цифра. 6 милиона по 200, доколкото мога да смятам, прави милиард и 200. Нали така? Нали така прави? Не смятам грешно. И това е на месец. Тоест, за една година някъде около 14 милиарда и 400 милиона трябват. Всичкото ДДС и активи са го преразпределили по този начин. Всичкото ДДС и активи. Да, има ли държавата 14 милиарда и половина годишно, които да могат да бъдат прибрани и раздадени на хората? И какво ще се случи с съответно държавния бюджет от там нататък? За мен тази сметка не е точна, защото тя не е обвързана като база. Значи, колегите са изчислили до някъде, тъй като правихме на последно опити да причислим една програма 200-200-200, стартова, от чисто политически характер, как изглежда като матрица и я обвързваме примерно годишно с 5 милиарда и 150 милиона лева. На практика разликата от дефицита, ако се облегнем и на дефицита от 1,5 отидем до 2,99 до 3, колкото Европейския съюз дава като разрешение, като летва, като ниво, и приемем тяхния вариант като условие, че те ще елиминират социалните помощи, социалните условия. Ние говорихме преди малко какво намерение имат, тъй като там има един разход от милиард и половина, милиард и 700 за подпомагане, примерно групата на ромите, всички останали социални привилегии, да се оставят само тези 200 лева. Няма да могат да се обвържат при съществуващия бюджет. Пак не ми казвате, има ли пари в държавата или не за тази идея? Това ми е въпросът много ясен и точен. Няма пари. Днеска по старата система на изграждането на бюджета такива пари просто няма. Добре. Приемате ли го това? Господин Парамов много точно се изрази, че при старата система такива пари няма. Но това е една нова икономическа философия, с които всички трябва да се запознаят. Първо, да се изясни. Ние сме за пазарна икономика и за ниски преки данъци на бизнеса, т.е. той да разполага със средствата си, да инвестира и да се развива. Косвените данъци, които се събират от държавата, които са в размер на 12-13 милиарда и които постоянно нарастват, най-малкото от инфлацията, именно те ще се разпределят на всеки един гражданин, безусловно пълнолетен български гражданин, значи цифрите са между 5 и 6 милиона български граждани. Какво е тук новото? Новото е, че когато тези средства се преразпределят и се върнат в гражданите, това ще доведе до много преки и косвено преки икономически ползи. Това е един метод, с който се стимулира потреблението и се изземва тая функция на държавата, тя да взема парите и да ги разпределя по свое усмотрение. Много е важно всеки един да се запознае, че това е един икономически модел. Това не е модел, в който... В такъв модел какво може да се случи с инфлацията? Има ли... Не. Първо, той не може да сработи толкова бързо, защото в крайна сметка парите трябва да бъдат налични. Хипотетично така или иначе говорим. Парите трябва да бъдат налични. Какво да се случи с инфлацията? Потреблението се вдига, инфлацията се вдига и всичко това ще се отиде на място. Но в крайна сметка аз пак обръщам внимание. Значи, чисто пазарната функция на даването на пари е коренно различно като заложено. Тук няма място за ще използвам една дума, подаряване. Значи, именно, точно така е. Тук става въпрос за заработване. И когато искаме и говоря за държава и проекция за тази държава да се стъпи на място и да организира работата в страната, за да може да има работа, доходи и отчисление, това
Не става въпрос вече за подарък, а става въпрос за заработване Ама това на е... тези пари. Да, обаче като кажете на хората, ние ще ви даваме по 200 лева на месец, ще ги обвържете ли с задължение да работят също тия 200 лева? Ще говоря ясно и конкретно. Значи разпределят се 12-13 милиарда средства. С тия средства част от функциите, които държавата по принцип имат, отпадат, защото ние вече ги даваме по тези 200 лева. Тоест тук най-малко половината от тези пари се самоосигуряват, защото те вече ги има и се преразпределят. Като разликата Аз искам да разбера за хората. аз много ясно се изразявам, господин Сараиванов. Т.е. парите се самопокриват от спрените разходи половината. От друга страна, ние стимулираме потреблението, стимулираме много косвени и преки ползи за икономиката. Отделно ние правим едно превантивно спиране за милиарди левове. Спираме данъчния кредит, всички фирми се регистрират по ДДС и всички активни. Каква е разликата при този модел? Че вече не са финансират само хората, които не искат или не могат по различни причини да работят, а тук вече се стимулират цялото активно население на България, което започва да участва в трупането на целия ни национален продукт. Това е една много интересна система, която трябва да се разгледа в детайли и да се осмисли. Това е икономически модел, основан на пазарна икономика. Вие казвате обаче тук в информацията, която аз имам, че членството на България в Европейския съюз всъщност ще бъде пречка. Пречка, защото единната валута няма да може да позволи това положение. Или Европа трябва да плаща разликите, а ние не можем да агитираме по такъв начин Европа да ни плаща разликите. Напротив, ние казваме следното нещо, че влизането в Шенген също ще е България е преизпълнила всички изисквания от Маастрихт и другите изисквания, които имахме за присъединяването на Европейския съюз. И сега изпадаме в ситуация България да има в пъти по-добри макроекономически показатели от другите западноевропейски държави. И ако доскоро говорихме, че България е в криза, днес ние трябва да говорим, че България е една държава с много добро икономическо положение и състояние. Обаче също така... И ние ще имаме известни негативни икономически рискове за нас, ако се придържаме едно към едно с абсолютно всички европейски практики. Тоест, ние сме за Европейския съюз, за Шенген. Като казваме, че частично еврозоната носи рискове за нас. Валутният борд дава една сигурност на България. Той донесе много минуси, но в крайна сметка донесе една сигурност. Но може би е дошло време, в което българските икономисти да направят един нов вътрешен финансов борд. Вие искате премахване на валутния борд? Не, в никакъв случай, но говорим за различни варианти. Вижте, ние не сме абсолютни специалисти. Има специалисти, които ще направят точните сметки в детайли. Но, да стане ясно, нов вътрешен финансов борд, в който критериите от Маастрихт, всички други предложения, които дадат нашите икономисти и експерти, да влязат в законова рамка, ако трябва в Конституцията, и България да се възползва от тези възможности, които тя е натрупала благодарение на буксуването си 10 години в отговор на отговарянето на европейските изисквания. Кой ви даде всъщност тази идея? Мога ли да допълня нещо много важно, което мисля, че не е разбрано? Да, само бързичко, защото няма да ни стигне време. Нещо, което не е разбрано правилно. Ние не казваме, че трябва да са точно по 200 лева на човек. Това са съвсем бегли сметки, които сме направили от бюджет 2013 година, който е малко над 12 милиарда. Разделили сме го на 5 милиона българи на 12 месеца, оттам идва около 200 лева на месец. Но не е важно точно с колко ще започне този проект. Въпросът е да започне самата система да стартира и тя принципно да заработи. Дори да започне с 180-170. Така. Откъде казвате, че разбрахте за това нещо? Това е една европейска идея за безусловен базов доход, но ние сме направили изцяло българска разработка, сме направили една уникална икономическа система, които икономисти, които се запознаят, държа да кажа, че ние говорим с хора, които все още не са запознали в проекта с детайли. Тая система, откъде ще дойдат парите? Оптимизиране на финансовите разходи. Примерно електронното правителство ще спести милиарди. Спиране на част от държавните разходи, които се препокриват вече, примерно социалната система. Стимулиране на вътрешната икономика и потреблението и много косвени ползи. Нека всички граждани да се запознаят с проекта на сайт bbd.bg, за да могат да осмислят цялостно нещата. Ние предлагаме нещо има ли политическа партия, която е за вас? Ние сме абсолютно не организирани като организация, партия, смисъл някакви финансови групировки и интереси. Политическа партия не може да стои за тая програма, тъй като тя е първа много сурова, второ е неподготвена за да се възприеме толкова бързо и трето пък да се учи и да се рекламира, трябва да има пак нагласата и условието, че видиш ли, че трябва да стане. Населението се някоя политическа партия ще скочи да я яхне веднага. Вижте, няколко идеи ще се вместят в пространството. Вие виждате, вече започва се чува ползите и вредата от валутния борд, ползата и вредата от сегашната финансова рамка.
тези млади хора не отчитат и някои други реалности. Например, взаимодействието с банките, силата на банките в нашето общество днеска, невъзможността да се открие ново производство и да се стартира ново производство. Те не виждат все още варианта по социалната връзка с българските роми, които имат по 3, по 4, по 5 деца, получават по 7, по 800 лева месечни социални помощи, не сключват никакъв граждански брак, самотни майки са и самоиздържат. Те с 200 лева тези хора не могат да се издържат. Сега, значи това е абсолютно изкривяване на наследие. Тук не става въпрос да се дават 200 лет, става въпрос за едно безусловно базово подпомагане, а тук ние стимулираме активността и всички хора да работят и да се трудят. Това е една система, която ще възбуди финансовата и материална активност на хората да се трудят и да се развиват. Добре, хората сутринта попитаха, не сте ли се взели много на сериозно и защо не прилагате действащ модел, а се опитвате много кратък отговор да прилагате. Защото ние българите имаме качествата и възможности да предоставяме нови модели. Старите модели са се изтъркали, тази система на неолиберализма, в който пазара е абсолютен хегемон, старата държавна система, в която имахме планова икономика и държавно централизирано управление, това са изтъркани системи. Ние предлагаме нова система и въпросът е дали българите могат да я препознаят и да станем първи в света. Достоен отговор. Благодаря. И на отговора дали се взимаме на сериозно, да, разбира се, че се взимаме на сериозно. Това не е лошо време да се вземем всички на сериозно и да променим тази несправедлива система.